Да, за мен това е доста добър бюджетен вариант в сравнение с Vortex. Още повече, че Vortex го няма. Човек може да вземе тази, да, има компромиси спрямо Vortex, но и цената е съвсем различна. Vortex като технически параметри и наистина на живо е доста лек. В смисъл, може би поне 200 грама по-лек, отколкото Vector. И това, което се сещам за двете. Много интересно забелязвам през деня. Когато гледам мишена, центъра на мишената на всички е чист. И отстрани на големите увеличения започва да изкривява в една или в друга степен. Интересно, че Falcon субективно изкривява дори с една идея по-малко, отколкото другите две. Може би най-малко изкривява Falcon в краищата, нали, на зрителното поле. След това Vortex е, според мен, с една идея повече замазва и изкривява по краищата на зрителното поле. И най-изразено е при Вулкана. Като цяло при работа не се усеща, защото е наистина в самия край, така че реално кой ползва краищата, нали? И е толкова малко, че никой не стреля, нали? Вижда се всичко, просто ако преместим мишената в края на зрителното поле, се вижда как леко попаденията започват да се размазват много леко. Това е, което мога да кажа. Друго не се сещам. Разлика в скалите има с това, че Falcon има скала с една няма непрекъснат кръст. Надписите са само в долната половина и има надписи до 10 и отстрани има дебели черти. Не знам дали ще може да се види на... Няма да стане. Не. Напротив, трябва да е на голямо увеличение. Чакай да сложа на статив. Чакай да сложа на турбичката. Може би така ще е по-лесно. И на по-голямо увеличение да се види скалата. Добре, сега може би ще се види. Не. Да, започна да изчиства. Добре. Горе-долу се вижда. Да, надписите не се виждат, но надписите са само надолу. 2, 4, 6 до 10. Да, добре. Приключихме с нея. Да се опитаме другата да видим дали ще стане нещо. Чакай да остава някъде. На куфара ще остава. Falcon е с надписи пак до 10, пак само отдолу е написано, но просто са много по-контрастни. И скалата и надписите са доста по-дебели. Да, да го видим сега. Да, има надписи само на... Точно да, видях са надолу, само надолу надписите не може да ги видим. Успя да го фокусираш, ама да, горе-долу. Това е повече не може. Да. Надписи са само надолу и отстрани са тънки черти, което вечер е малко минус, защото не можеш да използваш дебелите черти за ориентир. Просто се губят. Те са тип Халк, тази скала. Иначе през деня е красива скалата, но вечер не е така категорична. Не ти помага дебелите черти, защото ги губиш. Сега, тук вече имаме надписи във всички 4 посоки, като
Отстрани има дебели черти, които вечер помагат за да се ориентираме по скалата. Ако да се ориентираме къде е центъра на скалата. Ако... Ето те се виждат доста добре. Жълто тази скала се фокусира най-лесно. Да, горе-долу. Фокусира малко само. Да. Тези дебели черти помагат, примерно когато оптиката се ползва за лов, на минимално увеличение, когато се сложи, много лесно се намира кръст. Самата скала с надписите става един голям кръст. Не се виждат надписите, но може да се ползва на 6 за бърз изстрел. Да, ето, просто качеството на стъклата на Vortex е съвсем различно. Виж как веднага колко по-лесно фокусирахме тук. Еми, така, това е от мен за сега. Може би има още няколко неща, които в момента не се сеща. Може би трябваше да си напиша какво точно съм видял, за да мога да го прочита, което ще е малко смешно, но това е някакво субективно впечатление. Благодаря.